Акциите на американската верига за продажба на видеоигри GameStop се превърнаха в основна тема за финансовите медии по цял свят. Сега ще коментираме темата с Мехмед Дикме, финансов анализатор в Expat Asset Management. Здравейте, господин Дикме, и ви благодаря, че се присъединявате към нас. Добро утро. Добро утро на зрителите на Bloomberg TV България. Сега, като минаха няколко дни от рязкото поскъпване на акциите на GameStop и излезе повече информация за участниците и стратегиите им, бихте ли обобщили какво се случи на Wall Street? Разбира се. Това, което видяхме в последните седмици на Wall Street, е една мини-революция, която идва от и малките инвеститори, индивидуалните инвеститори, които благодарение на брокери като Robinhood с ниски тарифи успяха да дадат възможност на малките инвеститори да влезнат в определени позиции, дали с директно закупуване на акции или с друг тип инструменти. И те успяха да покажат на Wall Street, че вече не са толкова малки и когато се съберат много хора наведнъж, могат да имат ефект на пазара. Казахте малките инвеститори, това беше и акцента в новините, свързани с GameStop, противопоставянето на индивидуалните инвеститори срещу големите хедж фондове на Wall Street. Впоследствие обаче се разбра, че един от групата Wall Street Bets, Кит Гил, е човек с над 30 милиона долара в трейдерския си акаунт. Каква е ролята на този инвеститор за събитията? Вижте сега, когато става въпрос за инвестиции, никога не може да се взима думата на някой човек. Всеки трябва да си направи домашното сам и всеки трябва да си анализира компаниите и позициите, в които иска да влезне. Ролята на Кит Гил, за тези, които са по-добре запознати, е до някъде нищожна, тъй като той е анализатор, който още миналото лято със своя така дълбок анализ показа, че GameStop има потенциала да удвои, даже и утрои цената си от тогавашната си цена от 4 долара. И така се обоснова с доста добър анализ, фундаментален на компанията, където показа, че самия NAV на компанията плюс Net Present Value на кешфлоу, който се очаква, беше много над Market Cap-а към онзи момент. Така че неговата роля може да бъде само като показно за анализатор, който е избрал една компания, която е следял, но едва ли може да бъде така инициатор на едно цяло движение, защото тази позиция в GameStop, специално говоря за short interest-а, се знаеше от преди много дълго време. И всеки имаше достъп до тази информация и можеше да си я погледне и да си направи собствените изводи. По информация на Wall Street Journal, хедж фондът Melvin Capital е отбелязал 53% загуба през януари, става въпрос за милиарди долари, в резултат на ралито на акциите на GameStop и още няколко къси позиции. Какво се знае за този фонд и неговата стратегия? Всеки фонд и asset manager навсякъде по света има определени стратегии, които сам избира, за да създаде алфа или възвръщаемост над пазарната за своите инвеститори. Шорт позициите са легитимна посока и стратегия, която трябва да се вземе, когато се вижда, че определена акция, определена компания просто не е толкова добра, колкото всеки смята. И самото съществуване на шорт позиции позволява на пазарите да работят много по-ефикасно, отколкото ако можехме само да купуваме или само да си затваряме позициите. А покупката на акции от професионалните инвеститори се предшества от анализи, оценка на финансовите резултати на компанията, прогнозите за развитие, както и от коефициентите, на които се търгува. Интересува ли се новото Robinhood поколение в Съединените щати от всичко това или решения се вземат само на принципа как да прецакаме големите фондове? Както ви казах, всеки трябва да си направи своето домашно, всеки трябва да си направи своите анализи спрямо определена позиция, в която иска да влезне. Дали иска да купи акция, дали иска да продаде акция, дали иска да шортва акция. Всеки трябва да си направи този анализ. За съжаление, в този случай, в който виждаме с GameStop, виждаме едно импулсно купуване, вместо купуване въз основа на анализ. И това е видно от
големия брой купувания, директно купуване на една и съща акция по едно и също време, без да има някаква определена причина. Нямаше никаква информация за GameStop, за някаква промяна в пазара, в менеджмента, в стратегията им на работа или каквото и да е било друго. Така че това е като цяло една голяма част от играчите, които влезнаха в GameStop, бяха въз основа на импулса. И те е съвсем възможно да се опарат в бъдеще, когато излезне 6-месечния отчет или годишния отчет тази година и се разбере, че реално доходите и приходите на тази компания няма да са толкова високи да обосноват тази висока цена. И затова е по-добре малките инвеститори, които нямат времето, възможността или може би знанията да правят този анализ, да се обърнат към професионалисти. Дали това ще бъдат фондове, дали ще бъдат асет менеджери, портфолио менеджери и каквито и да е други посредници, които да им помогнат с този тип анализ и да си създадат едно балансирано портфолио, което да им донесе възвръщаемост не само от днес за утре, но и за по-дълго време. Господин Дикме, как ще се промени Wall Street след случая GameStop? Ще се промени ли поведението на хедж фондовете? Ще започнат ли те да избягват късите позиции? Не смятам, че такова нещо ще се случи. Wall Street е съществувал много преди GameStop и преди това, което се случи и ще продължава да съществува много след. Разбира се, Wall Street трябва да си вземе поука от факта, че пластовете в финансовия сектор и на пазарите навсякъде по света, дали това е Америка, Европа, Китай, се променят благодарение на тези брокери, които позволяват на все повече инвеститори, индивидуални инвеститори имам предвид, да могат да влизат в позиции, дали това ще бъдат нормални или по някакъв начин спекулативни позиции. И от сега нататък Wall Street трябва да имат едно на ум, когато взимат позиция, а когато взимат шорт позиция, трябва да имат все по-добър риск менеджмент, който да им позволи да се покрият и да не се случи това, което се случи с Melvin Capital, които явно са били твърде открити и бяха хванати в крачка от индивидуалните инвеститори. И на финала, в края на миналата седмица, имаше съобщения от европейските борси и от Австралия за ръст на търговията и поскъпване при позиции, за които има информация, че са с голям процент шортнати акции. Тези борсови игри и стратегии ще набират ли те първа скорост на капиталовите пазари? Този тип стратегии не са нещо ново. Винаги е имало шорт позиции, винаги е имало и лонг позиции и има причина, фундаментална причина, поради която тези компании са шортвани. Вашите зрители трябва да имат едно на ум, че една шортвана позиция има защо да е шортвана и второ, когато тръгва да се работи в обратната посока, т.е. да се опита да се направи шорт сквиз, трябва да има определено много висок капитал, който да бутне всички тези шорт позиции, защото както видяхме с Melvin Capital, те загубиха доста голям процент от активите си преди да затворят своята позиция. Благодаря ви много за това участие. Мехмет Дикме, финансов анализатор в Expat Asset Management.